Здравейте, прекрасни хора! Надявам се, че си приготвил любимата напитка за този момент от деня. Хайде, защото имам да ти разказвам много интересни и много, много полезни неща днес отново. Повечето хора смятат, че трудно могат да се променят, защото се смята, че мозъка е една структура, която от един определен период нататък трудно може да се видоизменя и такива каквито сме, такъв какъвто се развие мозъка в една много млада възраст, той такъв остава до едва ли не до края на дните ни. Обаче противно на това схващане, в което много дълбоко подсъзнателно ниво повечето хора вярват, без дори наистина да си дават сметка, че имат такова вярване, непрекъснато се появяват нови научни изследвания, които доказват точно обратното. Повечето хора наистина вярват, че когато се родим, нашия мозък е буквално мек като тесто, табула раза, чувал си тази фраза за абсолютно белия лист, по който след това малкото дете може да нанася всякакви штрихи, в каквито искат цветове, нюанси, форми и така нататък. Всичко, което формираме в детството, след това под някаква форма се запечатва в нашето юношество, някъде между детството и младостта ни. И оттам нататък мозъка спира да се развива, той губи тази способност да се променя. Обаче, дали е точно така? Всъщност, все повече доказателства има за едно изключително феноменално качество на нашия мозък, което се нарича невропластичност или което се нарича мозъчна пластичност. Все повече изследвания и новите възможности, новите технологии ни дават възможност да правим такива изследвания върху мозъка, които доказват, че всъщност мозъка не спира да се развива и не спира да се променя. Чак до края ни, независимо дори ако живеем над 100 години. Мозъка има способността, има тази невропластичност, има тази способност да създава нови връзки, да прави нови мрежи и по този начин да променяме света си, защото знаем, че всичко тръгва оттам. И защото повечето от нас знаем, че използваме една миниатюрна част от своите възможности и една много по-голяма част от мозъка ни по-скоро е заключен и ние нямаме достъп до него. Защо е така? Много хора и много учени се опитват да си отговорят на този въпрос. Сега обаче ще ти разкажа нещо много интересно за едно изследване, правено преди години от психолога Алън Ричардсън, който решава да провери точно това. Способността на мозъка да гради и да създава нови невронни мрежи и връзки. Той взима три групи баскетболисти, разделя ги на три групи. В продължение на един месец прави този опит, който наистина е много интересен, сега ще ти разкажа за него. И какво прави той? Първата група баскетболисти в продължение на целия месец е трябвало да тренират вкарване на кош. Единствено и само това, по няколко часа на ден, те трябвало да тренират вкарване на кош в залата. Втората била контролната група баскетболисти, които не трябвало да правят абсолютно нищо. И третата група, която той изследвал, имала много интересна задача, много любопитна задача. Тя трябвало да тренира единствено и само мисловно. Третата група не трябвало да ходи в залата, не трябвало да упражнява вкарване в кош в самата зала и при самите условия на баскетболната игра. Третата група имала единствено за цел да упражнява вкарване на кош само мисловно, само в ума си, само в своите мисли. Какво се случва, когато минал този месец и когато направили вече проверка на това какви са резултатите от този научен експеримент в продължение на цял един месец? Първата група, тази, която тренирала всеки ден, тренирала много упорито и наистина ставали все по-добри в вкарването на кош, постигнали 24% прогрес от това, което е било преди. Знаеш, че когато се правят такива изследвания, обикновено се прави един така
едно замерване на резултата преди да започне експеримента и след самото време на експеримента се прави отново замерване на резултатите. Та, първата група, тези, които тренирали редовно, тренирали всекидневно и тренирали по много часове на ден, те постигнали 24% прогрес. Тоест, това показва, че всяко усилие, всяко упражнение има огромен смисъл. Разбира се, това е и очаквания резултат. Втората контролна група, за която ти казах, че тяхната задача била да не правят абсолютно нищо, за да може отново да се проследят нивата на промени, които се случват, те постигнали съответно нулев прогрес, нулев резултат. Но най-интересно е това, което се случва в третата група. Тези баскетболисти, които дори не били стъпили в баскетболната зала и на игрището. Тези, които само със силата на мисълта упражнявали удар в кош, упражнявали влизане в кош, упражнявали всеки път точното попадение. Те постигнали абсолютно същия резултат, който постигнал и първата група, които тренирали всеки ден. Сега, с това изследване изобщо няма за цел да ти кажа не тренирай, не се движи, не прави нищо полезно за себе си, не дей да ходиш на разходки, не се занимавай с любимите ти физически практики. Въобще не ти казвам нещо подобно. Но искам да ти кажа нещо изключително важно, за което малко хора осъзнават и си дават сметка в ежедневието. Да, забързани сме в ежедневието, занимават ни прекалено други неща и точно това е моето желание. От време на време да те връщам към истински важните неща, да ти давам една нишка, която отново да ти напомни, че има много-много други неща, които са също толкова важни, колкото и видимото, което е навсякъде около нас и за което се борим и с което се борим ежедневно. Работата на мозъка, работата на ума. Защото тази група, която не е тренирала, а е правила само мисловни упражнения и практики, е постигнала абсолютно същия резултат. Малко от нас си дават сметка какъв огромен труд полагат всички професионални спортисти. Ай, не само те. Ние много обичаме да им се възхищаваме, много хора ги хейтят, дори когато веднъж постигнат някаква загуба. Като че ли не умеем да ценим труда на всички тези хора, ежедневен труд, който те полагат. Но много малко хора от нас си дават сметка, че почти всички големи спортисти, тези, които наистина постигат огромни резултати, освен физическата тренировка, която правят, освен физическото подобряване на всички способности на тялото, на ресурсите на тялото, те тренират и ума. Те правят изключително сложни тренировки с много добри специалисти, със своите умове. Те мислено преминават дистанцията, мислено печелят състезанието, мислено се подготвят за всяко нещо, което се случва там на тепиха, на игрището или на пътеката, или в зависимост от това кой с какъв спорт се занимава. Всеки един спортист, който постига всички тези огромни резултати, полага огромен труд в онзи невидимият аспект. Повечето от тези спортисти медитират, повечето от тези спортисти имат треньори, аз самата съм се занимавала с подобни неща, които упражняват техният ум, техните мисли, подготвят техните ментални мускули, така че наистина да направят най-доброто вътре в своето ум. Защото, както казват най-големите спортисти, победител е този, който е спечелил битката, състезанието, играта, още преди да се е впуснал в нея. Много често можеш да прочетеш в езика на тялото на един човек, дали той тръгва като победител или тръгва като победен. Ще ти разкажа нещо прелюбопитно от моята житейска история, както съм ти разказвала. Моята житейска история е доста драматична, пълна с много-много тежки моменти, ама наистина много тежки моменти.
Ето какво ми се случи преди вече доста години, тъй като аз съм така човек доста опърничав, доста бунтарски настроен и винаги искам през себе си да премина всички тези неща, за които в момента ти говоря. Аз съм ги живяла, ама не веднъж в живота си и точно затова ти разказвам с толкова голяма увереност, защото това са неща, които истински са минали през мен. Преди много години, когато аз бях човек, който никак не умееше да почива, аз работих буквално 20 часа в денонощието, буквално 7 дни в седмицата, без почивни дни, дори между празниците, дори по време на празниците, въобще не умеех да почивам. Това беше едно от нещата, на които съм се учила по много трудния начин. Защото, както казват, човек винаги получава индикации. Бог нашепва. И вече когато ама въобще не го чуваш, ама много пъти се правиш, че не го чуваш, той те удра стохлата по главата. Точно така се случи и с мен преди много години. Аз наистина не умеех да почивам, не знаех как да спра, защото за мен всичко това, което правя, е истинско удоволствие. И когато човек се занимава с онова, което е неговата страст, с онова, което истински го вълнува, той като че ли наистина няма потребност да спре, не може да намери тази граница, къде точно да положи границата на своята така психическа и физическа почивка и на това, което прави с такова голямо желание и страст. Та, в резултат на всичкото това нашепване, което обаче аз се правих, че не чувам. Нашепваха ми, че трябва да си взимам почивка от време на време, че е важно да оставям и тялото и психиката ми да релаксира, да правя неща и за мен, не само за всички прекрасни хора около мен. Аз се правих много успешно, че въобще не ги забелязвам тези неща. И вече на, не знам, може би стотния знак, който аз получих, който отново неглижирах, така че, мили хора, не дейте да неглижирате знаците, които получавате, тези малки пътни знаци, които всички ние срещаме по пътя си, в резултат на което паднах толкова жестоко, че изкълчих и двата си глезена едновременно. Обаче не ти говоря за това изкълчване, при което накуцваш лекичко с единия крак за известен период от време, а ти говоря за нещо, което доктора, който ми направи снимка, каза, че аз съм направо паднала абсолютно виртуозно. На всичкото отгоре паднах от едно ето такова съвсем мъничко стъпало. На всичкото отгоре и двата ми глезена, аз нямах по какъв начин изобщо да стъпвам на земята. В резултат на което, понеже аз нямах способността сама да спирам и да си давам почивка, следващия месец, ама целия месец, аз прекарах в дома си, в леглото си, нямах абсолютно никаква възможност да изляза от дома си следващия цял един месец и нещо повече. Аз не можех да отида дори до тоалетната на собствен ход. За да отида до тоалетната, някой трябваше да ме вземе и да ме пренесе. И така цял месец, в който аз от човек, който години наред, ама много години, може би повече от 15 години, дори нямах почивен ден, аз изведнъж бях принудена да прекарам цял един месец на леглото. Искам да ти кажа, че това беше един от най-хубавите месеци в живота ми, който никога няма да забравя, защото аз съм човек, който обожава да си стои у дома. Бяха ми натрупали моите близки една огромна камара с книги. Имах време за всичко. Имах време да чета. Имах време да анализирам пътя си до този момент. Да осъзная какво точно ми се е случило, защо ми се е случило, какво е важно, за какво е важно да взема истински мерки в живота си. Но защо ти разказвам това ли? Защото през този един месец, в който аз изобщо не можех да отида дори до тоалетната, аз не можех по никакъв начин да движа тялото си. Но аз можех да движа ума си. През този един месец аз не спирах да правя йога. Не спирах да правя мислена йога. И винаги разказвам тази история, защото вярвам, че може би на някой човек ще му бъде безкрайно полезен в някакъв такъв етап от живота му. Аз не можех да правя йога, не можех да стъпвам на краката си, но можех
да правя ментална йога. Можех мислено в въображението си да правя йога. И познай какво се случи. Защото лекарите ми бяха казали, че много повече от 3 месеца аз изобщо няма да мога да ходя, че след това трябва да ходя с патерици, трябва много дълго време някой да ме подкрепя и на всичкото отгоре, че следващите пъти, когато се разваля времето, ще ме боли безкрайно много и забележи. От тук нататък моите глезени ще станат халтави и аз непрекъснато ще ги изкълчвам. Първо искам да забележиш тази програма. Аз обаче отказах да я приема и си казах, не, аз няма да приема програмата, че глезените ми ще бъдат халтави и че ще ги изкълчвам непрекъснато, аз ще избера друго за себе си. Аз няма да избера онази програма, която си чувал със сигурност, при която казват, когато има много силна травма в тялото, всеки път, когато времето се променя, там ще те боли, ще ти напомня за това място. Аз отказах да приема и тази програма. След първият месец, аз вече можех да практикувам йога на постелката. И след, може би, 35-я ден, в който все още трябваше да ме носят до студиото, аз не можех да отида на собствен ход, но аз вече можех да преподавам отново, въпреки всички предписания, които ми даваха лекарите. Никога няма да забравя този един месец, в който аз бях прикована на леглото. Аз дори не можех да отида да си налея чаша вода. Моите близки хора, на които съм много благодарна, те бяха сложили каничка с вода, нещо за хапване, книги. Всичко ми беше буквално до една ръка разстояние. Обаче аз имах под ръка нещо много важно. Имах способността да тренирам с моят ум. И тогава осъзнах огромната сила, която се крие в нас. Защото толкова много изследвания са правени по тая тема. Когато ти упражняваш ума и когато се упражняваш, че правиш някакво физическо действие, всъщност тялото реагира почти на 80%, постига резултата, който правиш само в мисълта си. Може би ти се е случвало, всъщност няма как да не ти се е случвало, когато си помислиш как, например, се подхлъзваш, тялото ти веднага реагира така, щото да възстанови баланса и да запази равновесието. Само мисълта за това нещо веднага кара тялото ти да реагира в ответна реакция. Прекрасни слънчеви хора, в нашият ум има много по-голяма сила, има много по-голяма дремеща енергия, отколкото всички ние можем да си представим. И тази способност на нашия ум да създава зрителни представи, това е нещо удивително, което тепърва хората ще започнем да изследваме и да осъзнаваме. Тепърва ще започнем да навлизаме малко по малко в онази огромна заключена част от нашия мозък. Защото да, ние използваме някакви трохички от огромните възможности, с които разполагаме. Останалата част от мозъка ни, тя е напълно заключена. Да, тук теориите са много. Някой ще кажат, използваме 3% и половина, други ще кажат, използваме 4% и половина, други ще кажат, стигаме до 8, 9, 10% използвани от мозъчните ни възможности за по-развитите индивиди, за хората, които боравят с мозък. Но мозъка има точно тази феноменална способност, наречена невропластичност. Той има способността да се променя непрекъснато през целия ни живот. Той не е фиксиран в някакъв определен етап. Ние имаме възможност да го тренираме, така както упражняваме в тялото си, така както упражняваме всякакви други свои способности. И каква е тайната на тези тренировки? На тази зрителна представа, която ние много пъти сме говорили, първо създаваме в нашия ум и след това тя се проектира в живота ни под много различни форми. Феноменално е. Аз знам, че ти вече си го изпробвала. Аз знам, че са ти се случили толкова интересни неща в тази посока и че имаш самия ти да ми разкажеш толкова интересни истории в тази посока. Но тайната на тази пластичност на мозъка, на способността му да се променя до края, се нарича практикуване, упражняване, практиката, упражняването е онова,
което помага на нашия ум. Първо е създаването на зрителната представа в ума за нещото, което искаш. След това нещото, което искаш, само ще намери път, за да влезе в живота ти. Със сигурност си чувал за хиляди такива случаи. Аз самата имам още много истории, като тази, за която ти разказах, в която хората се лекуват със силата на мисълта. Мисълта, мозъка, има много по-голяма сила, отколкото можем да си представим в момента. Само си представи за онези 90, 93, 95, 97 при някои хора заключени възможности, с които разполагаме. Те са някъде там, те са на обозримо разстояние от нас, но ние нямаме достъп до тях. Това е феноменално. Това е толкова интересно. Първо е създаването на зрителната представа. Затова, понеже аз много обичам да бъда практична, обичам да си говорим за важните неща, да обясняваме теорията, защо нещата работят. Обаче дай да видим какво да направим на практика. Малко е особен период. Сигурно се намираш в малко труден етап от живота ти. Сигурно ти е малко тегаво, малко трудно, малко буксуваш в някаква тема. Как да си помогнеш? Вече си си доказал стократно, че самото фактическо действие, за да правиш някакви неща, да спасяваш някакви неща, по-скоро те отдалечава от това. Ами хайде да го направим точно по този начин. Хайде да вземеш една зрителна представа и да решиш този въпрос в ума си. Да намериш решението в ума си. Обаче не да търсиш решението как точно да го направиш, а какво точно искаш вече да се случи. В зависимост от сферата, която ти е важна, как искаш да си изляза от тази ситуация, как искаш да се чувстваш, какво искаш да се случи. Не случайно откривате феноменалната полза от нашите медитации, защото какво правим в тях? Ние, докато сме в релаксирано състояние на ума, тогава ума има най-голяма творяща сила, ние създаваме точно такива зрителни представи на крайния резултат. Ако искаш да изглеждаш по-добре, ако искаш да промениш начина, по който физически изглеждаш, ако искаш да отслабнеш или да напълнеш, или да промениш начина, по който се чувстваш в тялото си, първо изгради зрителната представа и усещането за това. Това го правим в медитацията за храненето, как да се храним и да постигнем знаеш какво. Ако искаш повече изобилие да се влее в живота ти, първо трябва да го постигнеш на ментално и зрително ниво. Първо трябва да си го представиш и да го усетиш. И това го правим с нашата медитация за изобилие. Вчера в студиото ни в София дойде едно невероятно момиче, което каза такива удивителни неща, свързани с медитацията за изобилие, че не мога да ти опиша. Феноменални неща, които наистина само човек, който обаче не ги изпита върху себе си. Аз знам как хората са скептични към тези неща. Самата аз съм подхождала с абсолютния скептицизъм, може да си убеден в това, когато съм се захващала. Но да продължим нататък. Ако искаш да почувстваш как наистина все повече увереност, самоуважение се вливат в теб, ти първо трябва да изградиш в зрителната си представа и в твоите усещания твоето по-уверено аз. Правим го в медитацията увереност и самоуважение. Ако искаш и чувстваш, че връзката ти с теб самия малко куца, че има още малко повече неща, на които трябва да обърнеш внимание към самия себе си, то имаме прекрасна медитация «Обичам и харесвам себе си». Ако искаш да започнеш да лекуваш тялото си, ти първо трябва да почувстваш тялото ти, клетките ти, живи, пълни с енергия, наляти с любов и светлина. Това го правим с медитацията «Излекувай своето тяло». И така нататък, и така нататък, и така нататък. Не случайно се стремя в нашите практики да обхващам различни сфери от живота, защото всички ние в различен етап от живота си имаме нужда да изработваме в себе си различни аспекти от своята същност. Но на първо място, зрителната представа, усещането, че това нещо вече се е случило. Да, знам, че си го чувал много-много пъти,
Обаче то ти звучи като едно такова послание на изустено и издекламирано. Но сега, когато ти разказах за тази феноменална способност на мозъка да създава, да твори, когато ти разказах за експеримента на Алън Ричардсън, този феноменален психолог, когато ти разказах за един случай от мен самата, от моя личен живот, един много интересен период от моя живот, който никога няма да забравя. И всеки път, когато се чудя, когато усетя, че имам нужда от малко почивка, винаги се сещам за онзи момент, в който Вселената ми даде неоспорим знак, че наистина баланса между работата и почивката е изключително важен и фундаментален, за да можеш добре да се справиш с нещата, за да можеш да даваш на другите. Разбира се, ти първо трябва да си дал на себе си. Прекрасно и слънчево същество. Където и да се намираш в момента, колкото и да ти е трудно, колкото и да е преломен периода, в който се намираш, колкото и страхове да изпълват под някаква форма съзнанието ти, колкото и колебания да имаш в коя посока да продължиш напред. Просто вземи зрителната представа и усещането за мястото, където искаш да стигнеш. Не за мястото, където се намираш в момента, а там, където искаш да стигнеш. Започни да го проектираш, започни да отделяш малко време, за да правиш тази проекция все по-силна, все повече да я утвърждаваш, все повече да я чувстваш, все по-ясно да я преживяваш. Защото мозъка не прави разлика между реално и въображаемо. Мозъка не прави разлика между реалност и въображаемо. Той просто изпълва със съдържание и манифестира онова, което държиш в твоето ум. Всичко онова, което те притеснява, не се фокусирай върху него. Не остави вниманието си там. Вземи вниманието, вземи тази огромна сила, която имаш и я насочи към там, където искаш да стигнеш. Онова, което би трябвало да занимава ума ти, не е къде се намираш в момента, особено ако това място не ти харесва, а къде искаш да стигнеш, къде искам да стигна, кое е онова, което не ми е удобно в момента, кое е онова, което ме чувърка, което ме рендосва, което ме кара да се чувствам зле. Окей, то само ще ми покаже къде е мястото, където искам да стигна. И тогава аз ще започна с лекота да впрягам феноменалната способност на моя мозък, неговата пластичност, неговата способност да създава нови невронни мрежи, нови невронни връзки и по този начин да промени истински живота ми. Не, че не трябва да правиш действия, за да промениш света си и живота си, но първо прави тези действия в мислен план, като зрителна представа, като зрително усещане, като усещане, което още не е в живота ти, но ти имаш способността и това е една от феноменалните способности на твоето ум и на твоят мозък. Предварително да почувства цялата палитра от усещания за мястото, където искаш да бъдеш. Как ще се чувстваш там? Какво ще разказваш на хората? Как те ще ти казват, че си се променил? Къде искаш да бъдеш, а не къде се намираш в момента, особено ако това не ти е чак толкова приятно. Мисля, че усети моето послание днес и аз много, много, много вярвам, че то отново те открива в точния момент. Това ми го казвате и когато правим йога, и на лайвчетата, и за всяка статия, и за всяка картинка, която пускам. Разбира се, че не е случайно. Защото нещата, които правим, те никак не са случайни. Така че, вземай се с важните неща. Займи се, за да упражняваш, за да практикуваш. Малко по малко, не с насилие, не с някаква супер-супер стегната сила на волята, а през лекотата. Къде искаш да стигнеш? Къде искаш да стигнеш? Къде искаш да стигнеш? Къде искаш да стигнеш? Ето това е единственото, което има значение. Къде искаш да стигнеш и в днешния ден? Помисли си точно за това.
изгрей, вземи хубава и много дъгична мисъл в ума си и живей един вълшебен, магичен и много дъгичен ден. Не мога да пропусна да не ти напомня, че когато човек започва да упражнява онази невидима своя същност, с лекота обаче, през енергията на лекота, тогава живота се превръща в все по-магичен и все по-прекрасен. Защото животът прекрасно същество е истински прекрасен и слънчев. Това, в което се превръщаш все повече, твоята вътрешна прекрасност и вътрешна светлинка, тя започва да се проектира и в твоя живот. И аз вярвам, че все повече го усещаш. Вълшебен да е денят и до скоро!